Ами, какво ако една платформа не е просто сайт, а портал? Портал към една изцяло нова дигитална цивилизация. Точно за това ще си говорим днес. Един доста амбициозен проект, наречен cointoday.com. Ето това е една мисъл, която, улавя същината на целия проблем. В днешния свят информацията е, тя е мигновенна. А парите? Парите все още се влачат. И точно в тази пролука, в това изоставане, се отваря вратата за решения като CoinToday. Решения, които искат да пренапишат правилата на играта. Добре, но какво всъщност прави CoinToday толкова по-различен? Отговорът, оказва се крие в неговата доста необичайна история. Говорим за едно 25-годишно дигитално наследство, което днес, така, получава изцяло нов живот. Да, името е cointoday.com. И, честно казано, на пръв поглед, може да изглежда като просто поредния сайт за криптоцени, нали? Обаче, зад това име се крие много по-дълбока история и една наистина смела визия за бъдещето. Нека да видим защо. И тук вече, нека просто оставим фактите да говорят сами. Представете си само домейн с 25-годишна история, който изведнъж се преражда. За по-малко от 3 месеца достига до потребители в 107. Да, 107 държави. И сега, черешката на тортата. Всичко това се случва без нито един лев похарчен за реклама. Това не е просто растеж, хора. Това си е направо феномен. Окей, но успехът на CoinToday не се дължи само на тази стара история, разбира се. В основата на всичко стои една фундаментална промяна. Един напълно нов начин за измерване на стойността, който се опитва да отиде отвъд долара. И ето тази илюстрация го показва перфектно. Вижте, досега всички платформи, като CoinMarketCap, измерваха всичко спрямо какво? Спрямо долара. CoinToday прави нещо радикално. Създава изцяло нов център на стойността, нарича се USX и преизчислява целия криптосвят спрямо него. Това е огромна промяна. И трябва да е ясно, това не е просто някаква си техническа промяна. Не, това е декларация. И то доста смела. Посланието е кристално ясно. Ерата, в която мерим дигиталните пари в долари, приключва. Започва нова епоха. Епоха със собствен независим стандарт за стойност. Добре де, но работи ли тази смела визия? Данните за органичния растеж на платформата показват, че тя има едно много силно привличане, почти като глобална гравитация, която просто притегля потребители от цял свят. 107 държави и то само за 3 месеца. Това не е просто статистика в някаква таблица. Това е доказателство. Доказателство, че идеята за независима дигитална икономика резонира. И то в глобален мащаб. Отвъд граници, отвъд континенти. Към това нека добавим и над 8000 активни потребители. Всеки месец. И това са хора, които не просто разглеждат за секунда и затварят. Не. Те активно използват платформата, за да се ориентират в тази нова дигитална икономика. И сега, може би най-силният, най-убедителният аргумент от всички. 0. 0 лева похарчени за маркетинг. Този растеж не е купен, не е изкуствено създаден. Той е 100% органичен, а това е най-сигурният знак, че платформата отговаря на една реална, дълбока пазарна нужда. И тук, мисля, стигаме до една много важна метафора, за да разберем всичко това. CoinToday не е просто сайт за цени. В никакъв случай. Той е замислен като навигационна система. Система, която да преведе хората от познатия ни интернет, Web 2, към нещо ново, нещо, което наричат Web Gold. И ето, че стигаме до голямата картина. Защото CoinToday не е просто самостоятелен проект, който си виси във въздуха. Не. Той е проектиран да бъде основен, носещ елемент, един от 5 стълба на една много по-амбициозна екосистема. И тази екосистема се нарича Web Gold. И тези 5 роли работят в пълен синхрон. Помислете си, CoinToday е като глобален портал, който посреща потребителите. След това той им представя новия център на стойността, този USTX. После действа като мощен двигател, който привлича трафик от стария интернет, докато в същото време разказва визията за тази нова цивилизация. И всичко това, разбира се гради върху основа от прозрачност и доверие. Добре, а сега нека да разширим перспективата още повече.
да видим пълния мащаб на тази така наречена цивилизация WebCoin, до която CoinToday всъщност осигурява достъп. Ето го и пълният мащаб на амбицията. WebGold не е просто някаква си валута. Не, това е цялостна дигитална инфраструктура. Говорим за собствена система за идентичност, за сигурни портфейли, пазари, дори хардуер като GoldPhone и собствена операционна система. Това не е проект, това е опит за изграждане на направо нов свят. И тук естествено се връщаме към онази ключова метафора. Преди потребителите да се потопят във всичката тази сложност, те се нуждаят от прост и ясен вход, нали? CoinToday е точно това – градската порта. Лесният, интуитивен начален пункт за всички. И така, нека обобщим. Какво е CoinToday в крайна сметка? Със сигурност не е просто сайт за цени. Той е портал към бъдещето, стълб на една нова цивилизация, навигатор за милиони хора по света и двигател на прехода. Той е пионер, който поставя user experience в центъра, но в същото време е и наследник, който пренася 25 години история в новата дигитална ера. И ще завършим с един въпрос, който остава отворен. Свидетели ли сме просто на поредния криптопроект или това наистина е първият глас, първия знак за една напълно нова епоха в интернет? Отговорът, разбира се, остава за бъдещето да покаже.